което събра най-сериозен вод сред всички гласували в сайта GongBG, е гола на Патрик Габриел Галчев във вратата на Арда. Патрик Габриел Галчев се разписа, правейки резултата 2-0, това при категоричната победа на сините с 4-0 срещу тима от Кърджали. Матч, който пък по стечение на обстоятелствата се оказа и последния за Александър Тунчев начело на Арда. Това бе първи гол през сезона за Патрик Габриел Галчев. Наистина прекрасно изпълнение, което той ще запомни.